Дами и господа, добре дошли в епизод номер 1 от моето Майнкрафт епизод номер 4 от моето Майнкрафт целяване. И в този епизод ще си направим Enchanting Table. И както виждате тук, съм събрал някои неща между епизодите. Ето го Enchanting Table, вече съм го направил. И намерих дънжена, намерих един дънжен. И тук направих пътечка към мината и тя вече е завършена. И промених тук фермата с каменни огради. Сега да ви покажа мината. Тук оголемих също фермата за шугаркен. Така, пътището много яко се получи. Ето го и мостчето. Ето я мината, изкопах я долу. И съм намерил и диаманти. Няколко диаманта, 5-6. Направих си диаманти на кирка, както видяхте. И ето я. Тук има тунели. Сега да ви покажа къде е точно това дънжена, да вземем кофата. И в този епизод, както казах, ще направим Enchanting Table. Обаче нямам достатъчно букшелфове, имам само 6 и няма крави наблизо. Затова ще сложим тези букшелфове колкото ни стигат. И ще се опитаме да намерим и крави. Сега, от тук беше надясно. Той сте тук. Чакайте ме съвсем малко. И сега идвам. Така, отново съм тук. Ето тук е. Така. Всъщност обърках пътя. Опа. Къде точно беше? Значи, там идваме. Е, тука. Е, тук слизаме и ето го и дънжена. Той е на зомбита. Махнах честовете. Но още няма да го правим. Обаче огладнях и нямам храна в мен. Това не е хубаво. Да се приберем да вземем храна. И да почнем да правим Enchanting Table. Така. И така стои. Малко са дълги тунелите, но той е малко къс и няма да го продължавам. Ще го оставя тук до дънжена. Сега да скачим горе. Опа. Нещо в печките няма. Да си вземем кола. Тук и тук. Сега е да вземем храната. Съчваме от глад. Малко е бавно изкачването, но може да направим всъщност релси с количка да слизаме додолу, но за сега така ще го оставим. Така, изкачихме се. Сега да побързаме малко. И шугаркейн е пораснал. Така, да го оберем. Опа. Добре, готово. Имаме доста хартия. 3 стака. Така. Измисля съм къщичката, с която ще направим Enchanting Table, но точно не знам къде. Ето тук може би. Ето тук.
От какво ще бъде? От Stone Brick, но нямаме. Ще трябва да направим с малко стълби и едно покривче от слабове. Това е, сега ще дойда, когато съм направил Stone Brick. И така, мисля, че съм готов. Тук планирах едно нещо, където ще бъде enchanting table. Те няма да ни трябват. Където ще бъде enchanting table. Ето тук, това трябва да е. И тук са букшелфовете. Ще направим друго нещо. Нали, по-различно, не само е така на земята. Ще направим една лека къщичка, както казах в началото. Сега ще видите точно как ще я направя. Значи, първо взимаме ето така и сега слагаме 1, 2, 3 и тук го брояхме колко блока трябва да има. Айде да го направим голямо. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и тук да го сложим това. И тук така. Тук малко позаравних, защото беше много така, не беше хубаво. Точно. Сега така остана да го сложим тук. 3 и тук ще има стълби, където ще влизаме. Не, няма да има стълби. Това ще го махна. Тук ще има слабове. Ще има слабове. И къде ще се влиза. И ще направя отгоре един покрив. А сега колко бяхме тук? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 6. 1, 2, 3, 4. Чакай направо срещу него. Тук. И слагаме ето така. И готово. Сега тук да сложа Stone Brick. И половината част от къщичката е готова. Сега трябва да направим обаче стълби. Ние стига камъка. Има малко камък. Сега точно така ли? Ето така би трябвало да го направим. Малко ще бъде грозно, но няма значение. Ще направя още стълби, няма да ни стигнат. Да вземем камък. Толкова. Толкова мисля, че вече ще не стигна. И тези слави тук, където имаме, да ги вземем. Ще стане хубаво. Според мен ще стане доста хубаво. Ето така. Сега по-долу това да го направя. Ето камък. Или няма да ни стигне Stone Brick. И ще го направя от Stone Brick, ама нека да направя такова Stone. Може би други или по-други епизод ще направя дънжена, защото дънжена ще ни бъде доста полезен за XP. И понякога може да правят някакви дропове, брони или нещо такова. Да използваме слабовете. То няма да си личи. Ето така. Сега ще направим едно покривче от слабовете.
само да спим. Ще продължим. Може да го смина. Не знам. Тук явно може да добавим някакви ето такива прегради. Да стане по-яко. Сега само да спа и ще видя какво ще направим. И сега ще спра клипа за малко, да направя покрива. И нещо друго ще направим. И ще си кажем чао. Сега. Добре, сега ще дойда. Само една лека пауза. И така, отново съм тук. Ето така. Реших да направя къщата от стон слоеве и от колостон слоеве. Тук ще бъде enchanting table и тук ще бъдат как са букшелфовете. Само да сложим enchanting table. Вземем и имам доста redstone. Това редстоун, кой ще правя с него, не знам. Може би... Аз съм замислил какви неща да правя. Но... те ще бъдат по-късно. И като цяло ето е къщата. Да ви покажа. Това е... не знам точно каква е тази къща. Но стана доста хубава. Да вземем малко точно да осветим. Така. И скоро време може да си направим къща също за портал. Недър портал. Еми, това ще бъде за клипа. Доста неща направихме този клип. И това беше от мен. Няма с клипа да ви хареса. Ако е така, харесайте го, коментирайте, оценявайте и до скоро!